Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Отговарям на част от тях от Монте Карлов на вечерието на състезанието. Въпрос на Петър Николов. Ще стане ли практика използването на тапи от типа на тази, която направи Валтери Ботас на Себастиан Фетел по време на състезанието в Испания? Темата е много интересна в по-общ план. Дали в някакъв етап от сезона с отборниците на Валтери, с отборниците на Хамилтън и на Себастиан Фетел няма да трябва да помагат на водещите пилоти в отбора за спечелването на повече точки и за увреждане на интереса на прекия съперник за титлата. Смятам, че действително ще наблюдаваме още подобни случаи в хода на първенството. До сега наистина Валтери поне на два пъти помогна на Льюис Хамилтън в хода на състезанията и в Бахрейн. Имаше събития, които така в някаква степен накараха мнозина да смятат, че Валтери ще играе ролята просто на един подпомагащ действията на първият пилот състезател в отбора. В Испания обаче Валтери заяви, че е направил всичко съвършено воден единствено от интереса на отбора, а не толкова от личния интерес на Хамилтън. Но факт е наистина, че ще има подобно развитие на състезанието, особено в Монте Карло и до тази година с широките автомобили, по тези тести улици. Пилотите днес обясняваха колко трудно е било за тях да се пазят от контакти с мантинелите и въпреки това имаше страшно много контакти с мантинелите. Как ще стане изпреварване и по какъв начин може да се развие състезанието при положение, че един пилот от даден отбор е застанал пред друг и няма как да му позволи да го изпревари. Така че смятам, че това обаче е част от историята на Формула 1. Винаги е било така в така далечната история на състезанията, пък подобна помощ е била не само очаквана, но е била действително част от всяко едно състезание. Ако се върнете още много назад годините, примерно 64-та година, Джон Съртис става световен шампион именно благодарение на подобна помощ от страна на съотборниците си във Ферари. 50-те години също е било така, тогава, когато пилотите дори са взимали колата на свой съотборник, за да завършат състезанието с нея. Така че отговора на въпроса е наистина да, ще има подобни събития, колкото и те да не се харесват на някой. Те просто са част от спорта. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.